Екшън! Реакция на сватбеното видео на Павлина и Светослав Богданови, 31 май 2025 година. Начало! We both know it's not what it seems. We both know what's between the sheets. I know that it's a secret and that I gotta keep it, but I want the lights on. Yeah, I want the lights on. And I don't wanna run away anymore. Leave the lights on, leave the lights on, leave the lights on. Наша приказка. Става за курица. Благодаря на всеки един от вас. Ето пак рева. Просто сте най-близките хора и благодаря, че споделяте този ден с нас. Дами и господа, тортата е тук. За сега е чиста и здрава. За сега. С какво ще режат? Бяла роза ще запича, бяла роза с бутлите на пътите. Не е истина, просто на сватбата е бяла роза булката, добре. Сега обаче аз очаквам, извинявайте, обаче очаквам бурна изненада от младоженец. А ти нищо не Еми, като не може да се сетиш тогава, Ти пише в ако не смети моят булката, нека да вземе ножа. Виж, Няма да какъв се финес, скрие каква това ясно е прецизност работата, от моя но ние страна. пък да Това е- разрежем тортата, да се захранят и да опитат и да ни кажат дали е сладка или е горчива тортата. Сега ще разберем. Чак ми се приеде тортата. Браво! Тук е някакъв черпак вида. Сега като кавалер, младоженеца трябва да захрани булката като кавалер, разбира се. Ние ще го аплодираме. Помниш ли колко прецизно беше? Винаги има първи път. Голямо парче. като пържа. Не единия торта е. Това е един вид запушване на устата, ако не разбираш за какво става дума. Много яко беше. Внимание! Булката казва, че тортата е... Горчива! Нашата прецизност. 100% не. Какво става? Айде сега. 3. 2, не. 2 няма да... Тук нагласено ли беше? 3, 2, Това беше най-естественото твърде! нещо. Силно, Това. силно, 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 силно. Това за кому вече ще го изрежем, няма страшно. Мой си е, дай го.
Добре, чакаме. Вече час. Почакаме. Излиза този сигнал. Никой не чакаме. Почиваме се Чакаме преди да се си. качим на кораба. Танцуваме чакайки. Остава малко време да се качим на кораба и отидем на острова. Това беше генералната репетиция. И аз те обичам в магазина едно. И аз те обичам в магазина. Вълка съм. Бях вълка. Беше Ох, много яко, много яко. много готино. Много професионално. Ох, аз пак рива. Стилистиката за снимане беше много хубава. Имат се някакъв такъв техен си поглед над нещата, как да направят. Какъв поглед, през какви Снимането очи са... точно. Те разказаха всичко през нашите очи. Буквално нещата, които почувствахме, изживяхме, видяхме, усетихме, те го пресъздадоха по най-добрия възможен начин. И просто сме толкова благодарни, толкова... Не знам аз забрах, не знам какво да кажа. Със сигурност са успяли да ловят чара на мястото, на сватбата, На нас. хората, на нас. Да, Аз ги си. препоръчвам на всеки, който му предстои важно събитие в живота. Толкова човечни, толкова предразполагащи и приятелски настроени, толкова зареждащи бяха. Нямаше момент, в който да се почувстваш неловко или да се чудиш как да застанеш. Всичко е толкова естествено. Даже ми съдействаха с едни миши опашки в началото да закрепят положението. Толкова готини хора и хора с главно Х. Човешкото отношение... Х като Хектор Х. и С като Станимир. Да, просто уникални хора. Това са... Ако някога имам възможност да избирам пак, с 2 ръце, даже с 3, ще изкарам 3-та, бих посъветвала и бих избрала тях. Със сигурност. Благодарим от сърце за нашата приказка, за нашия спомен Благодаря. и че бяхте част от нашето завинаги. Дай Боже всеки му.